Тяхме 2-3 хора на перона пред гарата и си казахме следващата година това трябва да се превърне в събор. И аз благодаря на всички съмишленици, приятели от нашето сдружение за теснолинейката, от изобщо приятели на теснолинейката и на нашата така кауза през годините, които прегърнаха идеята и всички заедно създадохме това мероприятие, което и разбира се с подкрепата на двете общини, които се срещат тук, Велинград и Якоруда, продължава да се случва в този формат, в който виждате, и заедно го изпълваме със смисъл. Тази година съм щастлив да кажа, че всъщност баш домакините община Якоруда, на чиято територия се намираме тук на гара Аврамово, поеха в свои ръце нещата, които ние сами не можем да свършим, т.е. озвучаването, т.е. каненето на обичаната Райна, която ще бъде наш гост-изпълнител след обед към 4 часа. И разбира се, пак голяма благодарност за всичката помощ, която оказаха всички, които се включиха с това да се разпространят и да се разлепят плакати, да се популяризира информацията за събора в пространството, самодейците, които ще дойдат днес тук, откъде ли не. И за да не губим повече време, аз още веднъж казвам благодаря, че сте тук и създаваме заедно смисъл, тъй като когато се роди идеята за събора, тя беше свързана с това да бъде поредният начин, по който да привлечем обществения интерес към теснолинейката, хората да научат за нашата железница, когато тя минава по край сцената, следващите пъти да пристигнат с влака, ако те са дошли със своите автомобили. И всъщност това се случва. Виждате, и влака пътува препълнени не само до нашия събор, а по цялото разстояние от Септември до Добринище. Така че благодарности и нека да ни е така с Бога напред днешния ден. Вчера поваля, намокри земята, за да не е толкова опасно. Призовавам да внимавате с фасове и всякакви други запалки и кибрити, защото знаете, за съжаление, България, па и Балканите горят. И на добър път на нашия 6-ти събор с хора и песни край релсите тесни. А сега искам да поканя тук нашия толкова голям приятел, обичан, талантлив композитор и певец Георги Вайдев от Якоруда, който традиционно да открие всъщност нашия събор с най-прекрасните песни "Моята земя" и "Якоруда", която разбира се пък е емблематична и за района, и за града, и страшно любима песен. Ще поканя всички на хорото и да спазваме програмата, която може да намерите между другото на стъклата на чакалнята на гарата. Така че вървим по план и пак казвам с Бога напред, на добър час на всички ни, на всички участници. Ние сме там по чатрата, ако имате въпроси. Приятно прекарване!
аплодисменти за тия чудни певици и здравехубавици от женска певческа група Якорудски малета и още по-силни аплодисменти за следващите ни участници. Женска певческа група Китна пролет, село Черногорово, община Пазарджик. Заповядайте, прекрасни момичета!
Say
srce razigra. Da li ima na ovoj beli svet poljubav od devojče od Makedonče? Nema, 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 neke se rodi poljubav od devojče od Makedonče.
Сега нека да посрещнем детска фолклорна група Пашовски звънчета от село Пашови, община Велинград. Заповядайте.